Може. Какво го пускаш да прати? Има овото не дума е да прати, а в лавата дума е да дела да гледа. Само що наравно до неки му има... То са цанцет. Да? Иде предавно, точно нова батерия. И onda няма доволно време да влачи некъд. Те, например, това това имало. Аз видях това. Айде пусти половината. Айде средно нека трябва. Това не е добра фотове. Не мисля, не ви е радио, или точковите не сте радио. Нагласа.